как може да вземете до 10 000 лева от община Варна. Разбира се, това е условно. Виждате ли този знак зад мен? От вчера община Варна слага скоби на хората незаконно. Защо? Защото знакът зад мен е компрометиран. Знакът е основно средство за информация в Закона за движение по пътищата. Ако информацията върху него е невалидна, то и той става автоматично невалиден. Какво имаме тук? Имаме един знак, който информацията върху него, приложението, е невалидно. Само споменавам, че община Варна ще се наложи да изхарчи милиони, най-вероятно, за да смени всички знаци за зелената и синята зона. Това е много икономически обмислена постъпка. Страхотна и упорита дейност по мислене, показва екипа на кмета. Браво, кмете! Така, ако вие паркирате и ви сложат скоба и поради тази причина сте претърпели някакви загуби, има как евентуално да осъдите общината. Защо? Защото знакът е с невалидна информация, а скобата, която ви слагат, ви попречва да си свършите работата. Така че имайте предвид, че евентуално може да осъдите общината.